Няма. Но има разумни същества с много по-добре организирани тела от нашите хора. Няма. Има кучета. Има и хора, е там, един си разхожда кучето, а друг си разхожда книгата. Кой казва това? Че хора няма. Казва го един мъдрец, един учител и обяснява къде става това. С разумни същества, с много по-добре организирани тела от нашите, които огън не гори. Цялата вселена е пълна с познание за Господа, съзнание и познание с толкова интересен живот, за който вие и хабер нямате. Кои ние? Кои вие? Ние. Аз. Ти. Той. И кво? Хора няма. Къде? Там в ония свят няма хора. А тук, вижте как светлината прорязва и пресича дърветата. Надявам се, че виждате. И сега ще вдишаме светлина. Ще се разходиме в светлина. Защото светлината е символа точно на тези същества, които имат организирани тела много по-добри от нашите. Да вдишаме дълбоко. Нищеска ми стана студено и си пуснах парното, защото обикновено го спирам. Не по причини за икономия, а по причини за това, че е по-здравословно да спиш на по-хладно. Обаче, моето тяло му стана хладно. Ей, тяло от хората. Медицински окултни правила, книга, която разпространяваме без сребърно, напук на душманите, които искат да продават тая книга и продават тая книга по 14-15 лева. Така, да прочетем още малко. Хора няма, но има разумни същества, с много по-добре организирани тела от нашите, които огън не гори. Цялата вселена е пълна с познание, съзнание и познание, с толкова интересен живот, за който вие и хабер нямате. Аз си нося липсата на хабер. Хабер означава знание. Познание. Хабер. Хабер. Хладно е, студено е за хората. Тук. А това, че огън не и гори, това означава, че те са нематериални. Здравейте, нематериални същества, които нематериално съществувате в нематериалния свят, т.е. в невидимия свят. Един от които невидимия свят е моя. Ето аз, очите ми са обърнати към видимия свят, а вътре, където е живота, където циркулира кръвта, там за мен е невидимия свят, в който вдишвам, в който задържам въздуха и после издишвам. И какво става тогава? Тогава праната, тази невидима енергия остава в мен. И аз си казвам благодаря. Благодаря. Благодаря, да се обърнем малко с гръб. Ето сянката. Тен. Всеки, който прави сянка, е лъжец. Тези същества, които са нематериални, не правят сянка. Те нямат сянка. Еве,
робота маха. Робота се радва. Робота му е добре. Да си поразходим още малко робота. Да го опрем тук на дървото. Да може малко да се поисправи. Това е моето тяло. Това е моят народ. Това е моята къща. Това е моят дом. В който обитавам заедно с врага. С егото. И не се знае кой приказва в момента. Дали врага, егото или този, който се опитва да практикува това учение. Това учение го няма в Библията, няма го в нито едно училище, не се учи, защото то е тайно и не трябва да се учи от простовати хора, от хората, които ги няма. Ето заради това, само след време тук ще поникнат много такива преподаватели, които ще преподават това учение не само с думи, но и с практика. Ей, ей, защо ме скачаш, бе? И ще се радват. И България ще стане кредитор. Така казва той. А това, което казва той, не го пише в Библията, защото Ай, оляхме. Ден, благословен до следващия клип от мен.